От Националния военно-исторически музей съобщават, че на своя празник подаряват свободен достъп за своите експозиции, за да могат всички любители на историята да се докоснат до съкровищницата от артефакти, съхранявани повече от век. Входът ще бъде свободен за постоянната хронологична експозиция, за временните изложби, както и за залите, в които са представени богатите и изключително любопитни и ценни колекции от оръжия, униформи и отличия. За доброто настроение на гостите от 20 до 22:30 часа ще се погрижат представителният духов оркестър на военноморските сили и представителният духов оркестър към Националната гвардейска част. По повод годишнината си музея е подготвил и изложбата «Балкански пейзажи», която може да бъде разгледана в галерия Средец на Министерството на културата. В нея са представени произведения на едни от най-изтъкнатите майстори на изобразителното изкуство, като Борис Денев, Никола Танев, Атанас Михов, Константин Штъркелов, Владимир Димитров майстора, Цено Тодоров, Николай Кожухаров и други. Изложбата може да бъде разгледана от днес до 13 юли, а входът е свободен.